Make the ground shake. И здравейте, момичета и момчета! Тук сме в един сървър. Вече започваме нова поредичка на Майнкрафт, която... ще снимаме на игри, тук сега сме да ви покажа този сървърчи, така. Това случайно го намерих. В някой, може да със сигурност, може би, ще снимам с някой човек заедно на Майнкрафт. Не знам, ще видим, ще увидима, но не сега. И не знам, сега само ще ви покажа сървърчето. Ако се досетя, ще ви оставя линк към него. Сега ако намерим спауна, ще ви го покажа и това ще заклипът. Искам да ви кажа, че ще снимам, ще качвам редовно. Не точно редовно, защото понякога ще имам и работа, и домашни, такива неща. И може да ни такова. Когато мога, всеки път ще качвам, когато мога. Всеки път. И нещо стана и почнах да става тъмно, и какво става там, виждам един портал. Както де, това е. Със сигурност няма да качвам само на Minecraft. What the fuck? Това не съм, добре. И ако умра, то ще заклипат. Вече предишната ми поредичка, където правих и други клипове, вече нещо стана с сайта и нещо ми се прецака компютъра и нещо стана. И трябваше да го преинсталирам. И сега, както видите, аз намирам. И затова вече и сайта ми се развали в YouTube-ето и затова вече съм Румен БГ. Но в това, когато ще припомня, ще се пиша Румен Games BG. Така ми харесва. И не умрях. Това мисля да е за клипът. Довиждане, момичета и момчета. Make the ground shake.